Здравейте, приятели, аз съм Флора NJ и сега ще направя клип как се снима клип на живо. Само от компютър може да се снима клип на живо, за тези, които не знаят. И да, значи трябва да натиснете тук, където ви са трите полета за абонатите, за показванията за видео менеджер. Вие натискате видео менеджер. Тук има една лилава лента. Лента отляво, където пише студио и трябва да натиснете предаване на живо. И тук ще ви се появят две такива поточно предаване сега бета и събития. Вие натискате второто. И когато искате да направите клип на живо, натискате ново събитие на живо. И тук пишете заглавието, кога да ви е, през кой ден да ви е лайв чата и в колко часа да ви е лайв чата, и тук описанието, и натискате стартиране на живо сега. И после, когато създадете че ще правите на живо клипче, трябва да ви се появи сега, понеже аз няма да правя лайв чат и скоро няма да правя лайв чат, затова не съм сигурна дали ще правя скоро. Тук ще ви се появят събитията и трябва да натиснете тук, където някъде тук ще ви спиши стартиране на предаването на живо, и тогава вие се го нагласяте там, микрофона дали ще ви е включен или изключен и така. Това беше клипа, надявам се да съм била кратка, точна и ясна. Чао!